Здравейте! Сега ще поговорим за краставиците. Ще насадим в нашата градина едни вкусни и зелени краставички, изключително хрупкави. Можем пак да подберем от различен сорт краставици. Те могат да са къси корнишони или сорт гергана, кой каквито предпочита. Засаждат се по същия начин, както и с доматите. Избираме си сорта. Семенцата се поливат и във всяка една клетка се оставят семенца, попълва се, покриваме с около сантиметър-два, защото семето на краставицата е малко по-голямо и трябва малко повече пръст да покрием. Обилно поливаме с вода, отгоре и отдолу. Краставицата пониква по-бързо от домата и по-бързо се развива, е готова за засаждането в градината или в саксията. Много е важно да знаем, че почвата трябва да бъде непрекъснато влажна и добре обилно поливани с вода, за да може да берете големи и хубави краставички. Стеблото на краставичката става изключително дълго, затова то трябва да бъде привързвано и увивано около подходящи връзки или пък мрежа, за да може хубаво със своите мустаци и прикрепящи влакна да бъде здраво закрепена и да може да растат и да цъфти и да се развива плода съвсем свободно, да не е легнал на земята. Краставичките са изключително вкусни и много лесни за отглеждане. От 3 до 4 седмици след засаждането им ние вече можем да берем готов плод. На върха стои цветчето на краставичката. Хубаво внимава се да не се уедри много плода, за да бъде крехък и вкусен.